Значи майка и дъщеря спят сега и по едно време детето се събужда и казва: мамо, искам пиш. И майката такава в просънница казва: дъще, и аз искам, обаче къде да я търсим сега? Жена ми постоянно ме опреква: ти забелязал ли си колко е нежен и мил нашия съсед, как постоянно прегръща и целува младата си жена? Ти защо не го правиш? Позамислил се нашия и казал: аз даже не я познавам. На плажа една жена се обръща към мъж: о, господине, вие имате ерекция. Жено, отдръпни се, това не е за тебе. Порасналият Иванчо чете сега вестник и обяснява на Марика: абе, Марике, виж какво пише тук във вестника. Всеки път, когато вдишвам и издишвам, по света умира някъде човек. А Мария го погледнала и му казала: като не си миеш зъбите, какво очакваш? Чак когато стъпи на кантара, Мими осъзна, че кравата върху шоколада не е само за реклама, а и за предупреждение. Да оправяш собствената си жена е все едно да биеш възрастно куче. Просто няма тръпка. Змей страховит, дойдох да те победя в жестока битка и да спася принцесата. Ама аз съм принцесата. Малко тъпо се получи. Един затворник седи в килията си в затвора и плаче. И сега идва началника на затвора и казва на надзирателите: то за какво плаче тук, постоянно само реве. И надзирателите казали: иска да яде грозде посред зима. Не иска ли един дебел отзад да му дадем? Абе, не иска, пробвахме. Жена влиза в съда и сега съдята я пита на колко е години и тя почва: по-близо съм до 30, отколкото до 20 и се хили една такава леко. Съдята, питал: кажете ми, по-конкретно на колко години сте? 50. Добре, сега защо убихте жена си след 30 години брак? Отмързел. Как така отмързел? Днеска, утре. Влиза сега някакъв в автобуса и крещи: това е обер, горе на ръцете. И един студент отзад се провикнал: мама, не, аз помислих, че си контрола. Скъпи, имам чувството, че не харесваш едно от нашите деца. Кое бе, мила, Марика или онова дебеличкото? Една баба решила да си купува бански и отишла в магазин, взела едни бикини и влязла в пробната. Позабавила се обаче такава и консултанта решил да отиде да провери. Отишъл до кабинката и попитал: бабо, да ти донеса ли и горнището? Не се притеснявай, чедо, то всичко се събра в долнището. Това беше един специален проект с кратки вицове по случай 1 април. И ако ви е харесало това, което правя, може да се абонирате, да харесате и да коментирате клиповете. Благодаря ви много от сърце. Айде! Ja,